Може ли да се види коя от двете енергии Ин или Ян преобладава в човека срещу вас? В източната философия Ин и Ян са две взаимно допълващи се, но противоположни енергии. А може ли тези енергии да се четат в човека срещу нас? Може, разбира се. Лицето дава знаци за баланс или доминация на Ин. Женствена, спокойна, мека енергия. Или Ян. Мъжка, активна, динамична енергия. Например, по-меките линии, изоблени такива, сочат за преобладаване на Ин енергия, а по-острите черти, силната мускулатура и енергичното излъчване символизират Ян. Известни лица с повече Ин характеристики в лицето ни е пример Моника Белучи. А Ян характеристики – Пиърс Броснан. Важно е да се знае, че никой не е само Ин или Ян енергия. Това е един динамичен баланс, който може да се променя с времето. Така че следващия път, когато погледнеш някой, опитай се да разбереш коя енергия доминира в него. А ти, коя енергия виждаш повече в себе си? Сподели в коментарите.